Аз учим да документирам такива неща. Трябва да има документация. Аз си водя архив от снимки, много хора са фрапират, ама от 2006 се събирам от почти всяко едно събиране, откъдето мога да докопам снимки. И си имам 23 000 снимки архивче на компа. Дето ако ми се случи нещо с карта, ще пометна. При мен са 17 гигабайта снимки. Моите са малко повече, ама аз от 2006 ги събирам, смятай ги, вече са 8 години, 7-8 години. Да. Имам още от абитуриентската ми, като съм дълъг коса. Дълга коса? Да. Тебе ти знам ето така. Не, имах коса 2 пъти, я пусках някъде до раменете, да речем. Ама тя моята коса, като умрял фор на главата ми седи, човек, и въобще не ми седи, човек. По-добре да се пострига, да не мъча хората, ама гледат. Моята коса аз съм решил никой да не е махал. И чак ти кога ще се наложи някой? Не, някой иска да ме вземе на работа, заради косата ще бъде... Не за косата, най-вероятно. Може примерно да се получи хиперфункция на организма и на 30 години да останеш и така със самолетно летище. Това е нормално при мъжете, получава се от тестостерона, хиперфункция на организма и един вид корена на косама се изразходва супер бързо. И просто преживяваш. Без нищо да правиш. Ама той тогава не ти пречи, мен зет ми с страмиката взеха, зет ми беше плешко отгоре с дълга коса до тука. Тука плешко обаче дългата коса назаде, не го и бе. Аз възможно съм нещо такова някой ден. Вече. Тогава няма да ме да учител по литература, трябва да бъда, но... Котай бе, аз имах учител по география с дълга коса. Котай бе да имаш дълга коса, аз я вързах, сега няма да ходиш и те изпуснат. Да, им правиш на децата, ама може да си я вържиш, какво ти пречи дълга коса. Той не е причина да не вземеш някой на работа, защото имал дълга коса. Дали сме комунизма така, дълга коса в затвора, веднага милицията и... Бирата ми къде? Бах ти тама, ще я твоя ги търся колко мъки ми светиха, знаеш ли? Вие някъде далече ли сте? Не, тук горе са. Сигурно са се ударили по едно мъдо в палатката, нямам друго обяснение. И бах ти ли са, бе? Бах му майката. Знаех си. We say goodbye. Танцувах до сега, детета няма си бах ти педалата. Ей, сигурен си, че искаш да си вкарам някакви пари за бира? Не, сигурен съм, че... Окей. Дай си чаша, имаш ли чаша? Не. Нямаме такива неща. Ако е топла и става спяла, ще налия се една пак. Благодаря. Oh, don't ask why. Oh, don't ask why. Дорс. Добро ест. А? Добро ест. Дорс е? Да. О, как съм се спал. Случва се. О, сектир. Say goodbye.
Това ще бъде целен. Каменци. Good evening, Karadere. Good evening. Тук има една свети цигара някъде. Ние отиваме да се опитаме да си изровим по бирата. Искате ли фенеричето? Втори опит, ние имаме. Добре. Те са добри. Да си викаш. Наобратно е. Наобратно е. Кое? Цигарата. А, добре. Айде да ги питаме после. Питаме. Аз ще ги питам. Oh, yeah, that is sweet. And your mind is good looking. So hush, little baby, don't you cry, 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 cry. Summertime. Аз ще не имаш огънче. А, това ми трябва. Аз преча ли тук на снимките чак? Не. Добре, малко. Ще да търсвам. Хващам всички и не са размазани. Ако искаш после мога да ги правя такива неща, аз покажа в YouTube. Добре. Имаш приятел ли в Ами не, защото аз ги бях изтривам около 30 лет. Представя. Някакви работи. Намерихте ли пътя? То е лесен за намиране, връщането е трудно. Ние само нас притеснява връщането. Всичко беше човек, не май свикнах вече. Вече знам кариера хора и по тъмно, и по светло, и по всякъде. Поне всеки не сме Дали бе, топле? Вървежно ли беше? Ами от Търново до Варна на случай един човек. И от Варна другия мост. Доста ти иначе. Се дешава е. Оле, по бъркатняци, що не хванахте рейса е. Ами далече бе. Защото на Скопие е по-яко и по-безплатно някак. Вече си бе през моста. И аз те преди две Ай сега бе, някой като ти каже, що не спанахте. Целия мост. Еми добре беше. Повървяхме се, раздвижихме се. Я дай огънчето, къде го оставиш? Чакай. Самия мост беше зор. Това ли беше? И какво? И оттам 3 коли до Бяла. Така ли бе? Майко, баш 3. Аз най-много 2 съм сменяла на Бяла. 3 бяха. Беше много и беше този стоп човек. Днешния аз не изпълнях, аз с майче ме видях. Значи, брат, аз буквално дигам пръстите и спират много Те стоп, дойде до тук. Много яко. А Това не пък... бяхте някаква компания с кола. Не бяхме компания човек, ние бяхме се натоварили с партньора насам. Супер много пиени, ядени. Нямаше как да го носим, ние осъзнахме вече, че няма как да го носим.
И си викаме сега на почивки и срещна изведнъж някаква кола, изведнъж никъде до човек, out of nowhere. Ете някаква кола, изведнж ей палеца и той казва, че се отивам на Карадере. Не пък кажа, защо да не закараш с всичките ни покупки, брат, на Карадере, така не. Ние през май... Няма проблеми да си жив и трапал се. И се оказа, че сме лагер до лагер, той човек, който се скара. Смисъл, още след сме на 10 метра палатка в палатка. Ние през май като идвахме до тук, спирахме с Милано и Йоко. Където? Варна? Караха ни души на първо. Мила моя майно, не забора зазорила. Мила моя майно. Къде да не разкажеш? Ами тук. Тук, да. И май месец, 15 май бяхме тук. Той и тогава имаше идване, ама аз тогава някакви зони. Да. И едни румънци взеха от Шумен. Румънците, повече са румънци. Румънци никога не си имал човек. Румънците са супер. Бяха супер яки. Един микробус с някакви исти пари като нас. И закараха право до Карадере. Не му знаеха името. Нищо не бяла. Отиваме на бяла. Добре, супер. Не са били турци, бяха някакви цизи. Турците между другото. Да, в Турция си е нещо като търговия. Турция ти в България, турците качват повече в България. Да, 100 пъти да се спира при всеки е длъжен той да Това е патент. ти да спираш и на колата си да спираш, ще ме разкажеш. Не, никакъв при тебе не може да е същата. Същата дестинация, просто ни искаш да си няма следващия да спираш така с него. И турците, много турци казват, По време тренира. турчинско по магистралата, може да види дали долу след 100 пъти да ни го Може да си ги вършиш около плезените, ако тръгнеш на някъде да ходят на някъде. чуваме се. Другата година, между другото, го виках така, пак ги намерих с жежи. Ходи да се търсиш, знаете, виждали ли сте едни кецове? разбрах, понеже имах... Ама виждали ли сте ми кецовете? Едни такива Не, като моя брат, раз. не, брат, изобщо не съм търсила, не съм такова, просто така, о, кецове и видях, имаше, бях си направила едно специално нещичко на връзката и то беше само моето, няма кой друг да го е правил. Това и тия кецове бяха мои, човек, аз просто даже не се бях осъзнала, че съм ги оставила. Май това беше, а? Не бе, трябва да се В облака.